момента. Още предната седмица сме предоставили план за движение, който да облегчи трафика, т.е. третата лента в посока Аспарухово-Варна да бъде всъщност обособена в самостоятелна и да е от Варна към Аспарухово. Вчера вечерта излезна проекта всъщност. Днеска минава на съгласовки през АПИ в София. Надявам се това да се случи максимално бързо. Решението е ясно. Въпрос на организация, но пак казвам, там водещи са Агенция Пътна инфраструктура, не е общината. Ние осигурихме финансирането, но за съжаление не участваме пряко в ремонтните дейности, но се надявам, че тази организация ще бъде създадена още. С КАТ разговаряхте ли вече? С всички сме разговаряли много пъти, нали? Оперативки сме правили всякакви. Въпрос на съгласуване, честно казано, мисля, че не беше правилно и празниците да пропуснем, в които можеше да се работи. Настояваме за удължено работно време, т.е. поне 2 смени да има. Надявам се от утре, обаче, нали, това се ще бъде факт.